Неделите са по-специални дни за тези кучета, които са тук затворени по клетките, защото неделята е денят, в който ние идваме и организираме разходките. Кой дърпа най-много от тях? Добре, за вас Ние гледаме да се съобразим с самото куче, какво ни показва то, какво иска в дадения момент. И да изпитват малко радост. Проблемът с бездомните кучета в България според нас се корени в липсата на разбиране защо то съществува и как всеки един от нас е и причината то да съществува. Всеки един човек има тази нужда да се грижи за някой. В нашия случай за кучета. Тези хора идват тук, разхождат 1100, 200 кучета, 3-4 часа, тичане в най-различно време, наистина студ, пек, това не ги вълнува, именно защото знаят, ако те не са тук, то няма кой. Така да се каже, бих казала, че бандата е чудо от много събрана позитивна енергия на много хора и създаде една страхотна общност. Тази година на 14 декември подготвяме един коледен благотворителен пазар от 12 часа в двора на ресторант Crazy Diamond. Каним абсолютно всички хора да идват и да разглеждат едни страхотни подаръци от наши доброволци, които са ги направили ръчно. Всеки един продукт, който ще се купува там, прави добро. Открий коледните чудеса на България. Виж ги всички на Чудесата БГ.